Теница, Любо, Станислав, Мая и Петя на пръв поглед по нищо не се различават от връстниците си. Като всички тинейджери и те обичат да слушат музика, да сърфират в интернет и да се забавляват заедно. Последното за тях означава да танцуват с огън. За изпълненията си Любо и приятелите му използват специална запалителна течност, която приготвят сами, и така наречените пойове – огнени топки, завързани за вериги, с които рисуват фигури във въздуха. Приспособлението идва от древните маори, които калявали с него ръцете си преди битка. В България играта или танцът с огъня все още е слабо познат, но набира популярност. С огъня изразяваме себе си, изразяваме нашите чувства, емоции, дори изразяваме нашето ежедневие. След кофти ден да повъртиш огън, той просто причиства. Любо не крие, че това, което правят, не е съвсем безопасно и за това са необходими дълги тренировки и изключителна координация. Бораването с огъня обаче ги е научило на много неща. Едно от тях е да има доверие на човека до себе си. Променяте определено наистина, променяте психиката, нагласата, може би начинът и на живот. Правите по-добър човек, по-сплотен, по-говорен. На всички почувствали магията на огъня, петимата приятели пожелават да носят огънчето в себе си, преди всичко да го открият, да го поддържат и то ще ги запази такива, каквито са в действителност. Стига само да го поддържат пламъчето в себе си. Да го задържат в себе си. Да. И огнена нова година!